Малин изработва кукерски маски от 55 години. Казва, че направата им отнема седмица, ако имаш под ръка нужните материали. Сега са много трудни материалите. Стоката, козите, овцете намалеха и трудно се добива рога и кожи. Поначало правим по-ниски, по-лекотени, за да може и по-младото поколение да носи. Разказва, че тръпката с всяка направена маска е все по-голяма, а старанието се отплаща с усмивките от лицата на сурвакарите, които носят неговите маски. Се стараеме да направим колко се може по-бързи. Всека следваща да бъде по-страшна, да е год за окото. Защо е важно да е страшна маската? Страшна маска за такава останало от деди, прадеди, за прогонване на злите духове. Предаването на традицията е най-важно и за Севделина. Тя е ръководител на групата от село Габров дол. Аз съм болюкбашия на групата по наследство от моят баща, който горе-долу от незапомнени времена е болюкбашия на групата. Нося го в сърцето и в душата си. Няма значение, че съм жена, не по-малко от мъжете. Мисля, че мога да се справя с това нещо. А за Антония тази година фестивалът Сурва ще остане запечатан в съзнанието и с участието за първи път на сина й. На година и 11 месеца е в момента. Защо решихте да предадете тази традиция на него толкова малък? Ами, на мен традицията ми е предал моя дядо. Той ме е запалил по фестивала и като цяло по сурвакарската традиция. И аз сега искам да предам това на него,